Здравейте на всички! Добре дошли в канала ми отново. В днешното видео искам да направя един анбоксинг на една известна, напоследък много нашумяла марка, един бранд за фитнес, дрехи, продукти, добавки и други аксесуари, а именно MyProtein. Не правя по принцип такива видеа, обаче се вдъхнових последно време и искам да направя и аз един анбоксинг. Защо MyProtein? Реших да си поръчам от тях, тъй като първо, както знаете, напоследък е изключително мейнстрим марка, много нашумя, много инфлуенсъри предлагат промокодове за MyProtein или са представители на въпросната марка, така че аз исках да се възползвам именно от това да получа код за намаление. Като в моя случай, признавам си, аз използвах един код на инфлуенсъри, а именно на Тея и Наум Шопов, Тея Минкова. Използвах техния код за намаление, който между другото дава 40% намаление или нещо такова. Значи около 40% ми намали общо сумата, което за мен беше изключително хубаво. Какво исках да си купя от самия сайт на MyProtein и как стигнах до там да си го харесам. В принцип следя от време на време някои известни личности. Не съм човек, който иска да им подражава, просто се вдъхновявам като видя примерно различни аутфити, идеи за как да си прекарам и аз свободното време и някакви готини дестинации, понеже всъщност на мен това ми е основно причината да гледам различни инфлуенсъри. Това е идеята, по принцип, да инфлуенснат, нали? Веднъж бях попаднала на едно стори на Биляна Лазарова и тя точно това коментираше, че в момента има партньорство с MyProtein и си е поръчала от техните супер сладки екипчета. Аз ще ви прикача сега снимка на екипчето, какво представлява. Аз по принцип си бях харесала един друг нюанс, който в момента не е наличен, затова си взех по-чувствителен нюанс. Много ме изкефи като цяло. Поръчах той в две части, нали, горното е като свичър, така, а долното си е адзумче. Като в сайта на MyProtein те не вървят в комплект, вървят си като две отделни части, като всяка част си има размер. В моя случай за горната част, за горнището нямаше моя размер, аз нормално нося M, S или M съм в горната част, докато в долната съм M. За горната част имаше останали само S и XS, затова си поръчах S. И сега ще видим дали всъщност размер ми става и се отговаря на мерките, които бяха описани в сайта, тъй като аз от тях се водих. Съответно за долната част имаше моят размер, именно M, и него си поръчах. Така, днес ми дойде пратката, чаках изключително малко, за 3-4 дни ми дойде пратката с куриер, безплатна доставка. И ето тук искам да кажа именно за кодовете, на които предоставят някакви известни личности, а именно това, че ако намерите такъв код и си харесате нещо от някой сайт, наистина възползвайте се според мен, тъй като оригиналната цена в сайта за мен беше малко висока, тъй като, нали, за това екипче сега то не е нещо, кой знае какво, не знам с какво качество и там може
да е известен самия бранд, обаче не, нали да кажем, дълги години да се доказва на пазара. Именно за това, според мен, малко са си надвишили възможностите от гледна точка на цени. Обаче, с кода, който използвах на Numidea, получих едно много голямо намаление и от обща стойност около 90 лева или 100 лева на цялото екипче, на мен ми излезе 49 и някакви стотинки. Така че изключително добре се получи с безплатна доставка. Отделно, че имаше допълнително намаление, което е от самия сайт на MyProtein. Но аз, понеже периодично преглеждам сайта и забелязвам, че те си пускат много често по 20-30% различни намаления. Но наистина хубавото в случая е, че бях получила безплатна доставка и наистина днес куриер ми се обади, защото предполага ми дойде на крака, както се казва. Така че съм много доволна от тази гледна точка. И така, без повече приказки, преминавам към отварянето на пратката. Заедно ще я отворим, много се вълнувам. После ще ви покажа и именно как ми стои и дали съм доволна това, което съм получила. Ето хора, това ми е самата пратка. Ще видим как да я отворя. Очевидно нямам ножче. Виде в цяло кашунче, между другото, ето така изглежда. Уха! Окей, ето това е. Някакви такива работи. Не знам и аз какво да ви кажа. Те са огромни. Явно да пази от нараняване, което е доста ясно. Добре. Продължаваме. Има ликче много готино на MyProtein, за което много ми се вдигат в очите. Ето, между другото, тук е описан размера. Добре, това трябва да е горнището. Да ви кажа, като материя е много хубаво. Ето тук е брандирано с MyProtein. На пръв поглед много ми допада. Така. Не знам колко се вижда, но реално това е нюанса, който аз си поръчах. И съответно долнището е в също такова яко клипче. Него сега също ще го отворя. Окей. Реално като цвят и като материя много ми допада. Нали, цвета напълно си отговаря на... ето това е. Ето размера. Цветът напълно си отговаря на това, което беше показано в сайта, за което съм много доволна. И също така много се кефя, че долнището има ето такива кръчолчета, ластични. Мен много ми харесват как подчертават глезените, така че на това също държах. И така хора, след малко ще ги пробвам и ще ви се покажа. Аз изключително много препоръчвам марката, както и екипчето като цяло. Заслужава се. И така, благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се скоро пак да се видим. Целувки от мен и до скоро!